Привет отново от Баня Стил, светът на банята. Аз съм Денис и днес ще ви запозная с Деанте, полска марка, чиято мисия е да направи преживяването ни в банята и кухнята по-приятно, по-икономично, по-функционално и то на повече от достъпна цена. Деанте е фирма, основана преди повече от 30 години, като към днешна дата разполага със своите фабрики, складови бази и логистика, лаборатории, дизайнерско студио, център за развитие, проучвания и шоуруми. Фактът, че фабриките са собственост на компанията е един голям плюс, защото така контролът над производството е пълен, а качеството на продуктите по-високо. Подобно на големите имена в бранша, Деанте се стреми да произвежда съобразно глобалната екополитика, като намаления разход на вода в производството. Намалената пластмаса в упаковките и разградимите и рециклируеми материали са само малка част от опитите на компанията да изгради едно екологично устойчиво производство. Какво предлага Деанте? Смесителите за баня и кухня са оборудвани с висок клас керамични глави, водоспестяващи аератори и широк диапазон от цветове – бял мат, черен мат, злато, хром, инокс и други, а дизайнът им е разработен от полски дизайнери, спечелили редица награди. Душовете се произвеждат с силиконови дюзи, за да са лесни за почистване при варовита вода, като визата им отново отговаря на модерните днес изисквания и тенденции за минимализъм и практичност. Ултратънки душ пити, телескопични душ колони и подвижни чучури. Порцелановите изделия се характеризират с овални и изчистени форми, без неравности по порцелана, с антибактериално покритие за още по-добра хигиена. Чиниите са с римлес технология, скрит монтаж и плавно спускане на седалката и също както и смесителите се предлагат в различни цветове. Гаранцията на всички порцеланови продукти е 10 години. Портфолиото на Деанте е изключително разнообразно. Тук ще намерите още душ кабини с закалени стъкла и избор на размери и цвят на профила. Каменни душ корита, отново с възможност за избор на цвят и размери и разбира се сифони, всякакви сифони. Клик, клак, бутилкови, декоративни, за корито, линейни сифони, сифони в хром, сифони в цвят. Така да сванахте идеята, всякакви сифони. При Деанте ще откриете изключително красиви вани и съчетания на 3 в 1 дизайн, качество и цена, както и пълната окомплектовка за тях, свързана с оттичането и захранването им. И накрая няма как да пропуснем и аксесуарите. Наглед малки, но много важни елементи, които придават облика на вашата баня. Деанте предлагат сериозно количество от практични стенни аксесуари, като дозатори, полици, закачалки и хавлийници, които отново може да съчетаете цвета им с цвета на останалото обзвеждане в банята. Това беше Деанте. Аз бях, съм и ще бъда Денис. Благодаря ви за вниманието.